Ганчев, Цветлин Йовчев, Стоян Денчев, които вие познавате, защото реално те са движили около Илия Павлов и НДСВ и Делян Пеевски дълго време. Сега, тези ли са хората, които седят отзад и ако те са те, или примерно хора около тях, няма ли просто да сменим лицата на господин Пеевски, господин Борисов с примерно господин Трифонов, както казах, нищо лошо не е казал до сега срещу Пеевски, думичка не е обелил срещу него, което е малко притеснително. Значи тези лица за мен са, убеден съм, са част от тая дълбока държава. Ако се спомните, аз Цветлин Йовчев го познавам още от времето, когато беше шеф на ДАНС, нали? Но той след това стана шеф на кабинета на Росен Плевнелиев. Да, метаморфоза, да, именно, да. Не, като си помислите тия неща, според мен има други фигури, които са в основата, действащи са тия фигури, разбира се.